Okay. Я направи пак така. Ми какво направи сега, защото не те снимах? Щях да падна. Ма дама много трепери като върва. Ми как да видя, аз не знам даже къде е зума. Да. Ми той е по средата зума. Снимам те. Нещо се натиснала съм зума и ти се приближаваш още повече. Къде избяга? А, ето там. Това се снимаме там на това, искаш ли? Да. Знаеш как си хубав. Аз съм си хубав без. Аз знам. Но ти за какво мислиш, че съм с теб? Ето Роза излиза. Е, ба, какво яко! Ще се снимаме, ня аз ти я се снимал. Ами ти ни е майдро. Искате ли ви снимам с мафил? Да се не кинеш спрени, гъпър кирал.